Сега ще разопаковаме инфрачервен отоплител Warma Top. Сравнително по-малък и по-лек от другите, които предлагаме. В кутията откриваме книжка с ръководство и към нея прикрепен сертификат от тестове за безопасност. Следващото нещо, което откриваме в кутията, е тялото на отоплителя. Този модел е идеален за домашни условия. В средата се намира инфрачервена крушка, която не се препоръчва да пипате с ръка. Останалата част от комплекта съдържа крепежни елементи за монтаж на стойка и стена и специална приставка, която служи за захващане към градински чадъри или шатри. Можете да монтирате предпазната решетка, като леко я натиснете нагоре, за да влезе от двете страни. Както този и всички останали модели са устойчиви на дъжд и влага. Този отоплител няма дистанционно управление, а се включва директно към електрическата мрежа. Получавате и стандартна гаранция 2 години на всички инфрачервени отоплители, закупени от Dixie Shop.